Аз съм от Вилмат от октомври 1992 година. Аз работя от световното в САЩ. Аз работя във фирма Вилмат от февруари месец 1997 година. Далечната 1998 година, октомври месец. Миналия век. Аз работя във Вилмат от 1998 година. От 2000-та година. От януари 2000-та година, октомври месец. Аз работя във Вилмат от октомври 2000-та година. Аз работя във Вилмат от 2000-та година. Аз работя във Вилмат от април 2003. Аз работя във Вилмат от 1 юни 2004 година. 1 юни 2004 година. 10 години. От февруари 2006 година. Аз работя във Вилмат от 15 май 2007 година. 15 март 2007. От февруари 2008 година. От август 2008. Аз работя с удоволствие във Вилмат от 16 юни 2008. Юни 2009 година. 2009 година. Септември месец. Аз работя във Вилмат от януари 2010 година. 2010. От 2010 година. Силна армия с 2010 година. От 2011 година. От есента на 2011 година. От декември 2011. Близо 4 години. Аз работя в Вилмат от 2012. С юни месец 2012 година. От септември 2012. 2012 година. Аз работя в Вилмат от 2013 година. От септември 2013 година. От ноември 2013 година. Аз работя в Вилмат от февруари 2014. Аз работя във Вилмат от 2014 година. 24 юни 2014 година. 1 юни 2014 година. Август 2014 година. Октомври 2014. Аз работя в Вилмат от една година. 6 месеца. 1 април 2015 година. Работя в фирма Вилмат от вчера. Ние създадохме Вилмат. Отдавна. Даже и стаята, която беше една мъничка стая на Вилмат. Тогава, когато аз постъпих, имаше една малка стая, където бяха учредителите на фирмата Иля, Марио, Владо. Имаше още една голяма стая, където се провеждаше курс за компютърна грамотност и общо взето това беше. И една стая 601, където е в момента Виртекс, където беше моята първа стая. Помня Юлиан Кисьов, който беше преди мене, и една малка стаечка. В началото имаше с различни неща се занимавахме. Имахме курсове за компютърна грамотност и машинопис. Благодарение на тези курсове постигнаха една изключително много висока скорост на писане, която, честно казано, до ден днешен ми е от голяма полза. Ние сме фирмата, която започна да внася и да налага продуктите на делинг на пазара. Започнахме с едни обикновени платки мрежови с БНЦ конектори. Също така сме правили предпечатна подготовка на вестник за район Младост. Правили сме и набирали сме курсови работи, дипломни работи. В началото, когато всеки правеше всичко, там една от първите коли беше така по-голяма комби. Аз много от коли не разбирам, няма опасност, няма да направя реклама на някоя марка. Та беше някаква голямо комби, обаче отзад имаше стъкло. И ще товариме на някакъв, така доста голям рак, аз му викам телефонна кабина. Голяма бандура, тежко. И почваме да го вкарваме така изотзад за леко, леко, леко влиза рака. Максимално напред, нали, там седалките са прени вече почти до таблото, нали? И вече рака сме го вкарали. И някой там от колегите по-предишни пуска стъклото. И аз вече виждам, че се случва нещо. Стъклото тържествено се затваря. Много малко пипа ъгъла на рака и се почва едно леко пукане така на стъклото. Но вече всичко беше свършило. И от тогава минахме на по-големи коли. Аз понеже работех в склада, склада беше една малка стая тогава. Имаше един склад в Мазето и един в Зид за големите макари. Сега знаеш какво е положението, какъв е склада и
докъде е стигнала фирмата и колко човека са? Разрасна се. Много се разрасна, защото почнахме съвсем малко хора. Сега фирмата наброява 60 човека и повече. Да развивахме нови технологии. За първ път в България се развиваше технологиите за структурното окабеляване. Буквално в една-две стаи, едната стая, другата стая, после втора, трета стая и полека-лека попревзехме го един етаж. После го сменихме, после пак се върнахме, пак превземаме някоя стая. Ами началото беше доста интересно, доста ново за мен. Аз бях студент, всъщност това ми беше и първата работа. Не съм работил нищо така професионално преди това. И всичко беше ново за мен, изключително интересно да се сблъскам с тази професия. Много паметна година за фирма Вилмат. Фирмата стана на 10 години, на 15 години. Имахме невероятно тържество в Дали, на което повечето от нашите клиенти присъстваха и тогава. И фирма Вилмат не е Мирослав Младенов на работа. Просто в техническия отдел сме само ние, да. Странно, да, всеки се опитва да ти помогне, никой не те връща, никой не ти отказва. Рядко се случва да нямаш решение на... Когато се ръководи голям обект, като този, който в момента управляваме, как да кажа, смисъл, това е много голямо предизвикателство, много голяма отговорност. Нещо, което трябва човек да умее да успее да лавира между хората, с които работи, понеже се работи с страшно много фирми, различни хора, различни характери. И трябва да успееш да намериш точния подход към всеки един. Аз се чувствам победител в абсолютно след спечелване на всяка една сделка. Но по-големите ми носят по-голяма удовлетвореност. Трябва да има екип. Няма ли разбирателство между тези хора, няма да има успех в всяко едно начинание, което се започне. Налагало ми се и да не се прибирам даже. Напоследък не толкова често, но преди години често. Трудно е, когато човек се отдава на работата, наистина се губи личното време. Има варианти, в които се работи денонощно. Не в офиса, не на самия строителен обект, а пренасяш работа в къщи. Все още мога да си го позволя, точно поради този факт, че не съм женен. Най-трудното в моята работа е да може да се стиковаме с останалите отдели във фирмата, за да може да удовлетворим всички желания на клиентите в съответните срокове, които те желаят, и работа да бъде свършена на ниво, както се изисква от нас. Работиме с клиенти и партньори от цял свят, което, нали, е един голям плюс, защото срещаме най-различни хора от различни сфери, които обогатяват малко или много нашия мироглед и ни помагат в работата. След 10 години, в смисъл, надявам се да съм също в тази фирма, тъй като работа, както споменах малко по-рано в разговора ни, ми харесва и самата фирма е много добре наложена на пазара в България. И може би някой ден да заместя някой от собствениците на фирмата. Увеличена като хора и със същите добри отношения, които имаме в момента. Удоволствието, работата за нас е удоволствие. В личен план всичко, което може да се случи хубаво на един човек в този живот, семейство, раждане на 2 деца. В края на краищата едно от основните неща, които и в личен план се случиха при мен, аз срещнах жената, която е до мен във фирмата. Това е нещо, което няма да забравя абсолютно никога. Смятам до 2 години след като моята половинка в живота уреди и нейните събития, да евентуално да сключим брак и да създадем семейство. Ами бъдещето на офис Варна си го представяме след няколко години да достигнем, дори да задминем офис София. Първо бих им пожелал да са все така здрави и засмяни, да са все така съотдайни на работата, да се уважават един друг. Много ми се иска да имаме много повече работа и да се развиваме, защото новите неща дават повече. След 25 години още да минат и тогава да не става необходимост да ме събуждате 1 час по-рано. Това си пожелавам.
Аз си трябва да пожелая нещо. И аз това си пожелавам. Да не се налага да будя Владо Апостолов. На фона на тези приятни перспективи, какво да си пожелаем след 5-6 години собствен офис? Да, собствен офис. Собствена сграда. Да, това е. С панорама на асансьор. И ресторант на покриво. И винаги да има пана торта. За да не ходиш. Не с сърмички, не с да води умите. Там се вика диверсификация, Дани. На риска. Да. Поне главния няма да ходим. Да. Аз бих пожелал да ни канят на следващите събирания на фирмата. Да. Това е добро.